Здравейте! Днес в следващия материал сме ви подготвили преки разговори на първо лице на тема толерантност в училище. Приятно гледане! Как се чувстваш в училище? Чувстваш ли се приета от съучениците си? Чувствам се много добре приета, както от учители, така и от съучениците. Смяташ ли, че в твоето училище има толерантност към различните етноси и култури? Да, смятам, че има. Държат се със всеки еднакво, няма значение от какъв етнос е той. Имало ли случаи, в които си била обиждана или пренебрегвана заради произхода си? Не, никога е нямало такива случаи. Поведението е много добро на всички останали. Какво означава толерантността за вас? Ами да се добър към някой, да се държиш еднакво с всеки. Да уважаваш другите и тяхното мнение. Добре. Смятате ли, че във вашето училище има толерантност към различните етноси и култури? Да, смятам така, защото Всички се държат еднакво и са добри към хората. Какво беше отношението към ромите, когато беше ученик? Нормално, в смисъл, никой не е делял между роми, българи, турци, всяко. Всички са били равни. Добре. Какво е твоето впечатление от днешното отношение към ромските деца в училище? Ами сега, зависи според възпитанието на ромските деца, защото има разлика от ром до ром, защото всяко дете е възпитано по различен начин във всяка къща. И децата, които заслужават лошо отношение, в принцип никой дете не заслужава лошо отношение. Виждаш ли промяна в отношението към ромската общност в образованието през годините? Ами да, поне доколкото знам, преди в миналото, не много роми са били допускани да учат за висше или за някаква професия. Сега мисля, че е променено и все повече и повече изявяват желание да учат след. Според теб, как може да се насърчи повече толерантност и уважение в училищата? Като им се дава нагласа, са такъв без зор да се учи, да бъде забавно учението, а не да бъде пришпорвано и дадено като приоритет. Да, то е приоритет. Просто дават малко по-лек начин. А как може да се сближат ромите и българите в училище? Това се зависи от лични интереси. Всеки има интерес на различна база, всеки харесва различни неща. Просто повечето роми не харесват неща, които са такъв харесвани от повечето други хора. Насочват се единствено само към ромския начин на живот и ромските интереси. Какво според теб може да се направи, за да има повече разбирателство и уважение в училище? Да се спре дискриминацията, да се уважаваме един към друг и да бъдем по-добри към себе си. Би ли участвала в дейности, които насърчават толерантността и приемането в училище? Да, бих. Какво би казала на ученици, които имат предразсъдъци към ромите? Не съдете хората, всеки един човек е индивидуален. Смятате ли, че децата днес растат с повече уважение и разбиране към различните? Не. Защо? Не смятам, защото съм виждала лично в пето основно е близо до залата, където репетирам. И съм виждала отношение на българчета към ромчета. Неприятно. Няма да кажа по-тежка дума, неприятно. И дори така хора, които минаваме край оградата, казваме, стига, какво правиш? Я го остави. Обръща си главата и пак, като отминем малко, гледам, че горите отзад краката. Сега аз, ако има малко повече сила, ще вляза вътре и ще го фана за ушите. Нали, съм възрастна. Да. Според вас, как може да се насърчи повече толерантност и уважение в училищата? Не мога да кажа точно, но вкъщи. може би, да, родителите трябва вкъщи да говорят за това, защото знаете ли какво значи различни, той е различен от мен. Има различни хора с някакъв недък, нали, по рождение или в последствие придобит. Това е друго, но тя не е различна от тебе или от нея, или не, за мен. И така е, семейната среда е най-важното нещо. Там трябва да се говори. И учителите, според мен, трябва да обръщат повече внимание. Значи те ги пуснат нагоре, между часи пушат цигари за бити за това и това не го харесва. Но сега това е било така много демократично, нали? Ще наблюдава как се държат едни други, като са в междучаси и ще им правят забележки, които трябваше ги накажат. Говорили ли сте с ваши деца или внуци за важността на приемането на различните?
Ами не лично, защото не живеят тук. Много далеч живеят и ги виждам много за малко. И ако видя някакво тяхно отношение към дете ромче, когато сме в парка, веднага ще взема отношение, но точно с моите не съм говорила внуци, а пък с сина ми, какво да говоря, и той си имаше приятели в трето основно, ромчета идваха у нас, като отидаха в гимназията.